Здравейте, приятели! От много време искам да си купя AirTrack и да го сложа на двора. Дори искам и басейн и още много неща, но за сега имам само AirTrack, тъй че да го пробваме. Ето го и него. Започваме. Я да видим какво е вътре. Има си помпа. Made in China. Пластик. Ето е и помпата. Така. Дължината е толкова. Което не е лошо, но можеше и повече. Но за да е повече, си е доста по-скъпо. Доста по-скъпо. Това го взех за 600 лева, пък ако исках още повече, беше към 1000. Ето и помпата, трябва да вземем разклонител. Ето го и него. Сега трябва да открием къде се помпи. Къде се помпиш? Ето къде се помпи. Това трябва да е. Да. Това е. Така. Пускаме тока. Тока. Пускаме помпата. Не знам дали ще гръмне. Почва! Окей. Тръгна да ходи. Колко трябва да е? Това беше за днес. Първата ми мисия е салто. Няма значение предно, задно, странично. Първата мисия е това. Трябва да се престраша и да го направя. Тъй, че благодаря, че гледахте и следващото видео ще бъде за това. Айде, чао, чао!